Здравейте всички! Днес се радвам да споделя цялата важна информация за IDEA, преди да направите покупката си. Но преди да започнем, имам две важни предупреждения, на които трябва да обърнете голямо внимание. Първо, когато обмисляте покупката на IDEA, внимавайте от кой сайт купувате. Автентичният продукт е достъпен само на официалния уебсайт. За да помогна, оставих връзката към официалния уебсайт в описанието под това видео. Сега, какво точно е IDEA и наистина ли работи? Отговорът е категорично да. След многобройни лабораторни тестове, изследователите са идентифицирали естествена формула, съдържаща концентрирани съставки, които насърчават тялото ви да изгаря мазнини за енергия вместо въглехидрати. Следователно можете да се доверите на този продукт, тъй като много хора са постигнали страхотни резултати с него. Важно е обаче да разберете, че тялото на всеки реагира уникално, така че бъдете реалисти относно лечението и очакванията. Последователността е от решаващо значение за ефективното функциониране на IDEA. Усърдното прилагане на лечението всеки ден ще ви даде по-добри резултати и ще избегне възможни разочарования. Докато първоначалните резултати могат да се появят в рамките на първия месец, повечето хора изпитват значителни подобрения след 3 месеца употреба на продукта. Друго важно нещо, което трябва да се отбележи е, че IDEA е напълно естествен и няма странични ефекти. Можете да го използвате с увереност, тъй като е безопасен за консумация. В заключение исках да подчертая колко е важно да бъдете внимателни при избора на сайт за покупка. Освен това, ако решите да опитате IDEA, бъдете ангажирани с лечението и не забравяйте, че вашите резултати може да се различават от другите поради вашата уникална физиология. Искрено се надявам, че този видеоклип ви е предоставил ценна информация и желая IDEA да ви донесе безброй предимства и да подобри живота ви. Успех на вашето пътуване!